И какво става, хора? Аз съм Нико 754 и в момента съм в EnderGod PvP. Това е трети епизод и този епизод ще правим PvP 100 сетове, защото нямам много хубав сет. И да. Добре, това беше мега бруталното интро с голям приятел. Добре. Не съм видял дали има някой на PvP-то. Добре, този път FPS е доста по-голям, отколкото миналия епизод. Има някакви там. Обаче ще трябва да си... Ой. Добре, това е хакер. Или хакер. Добре, като за начало за каква хак. Добре, хора, мисля, че скоро ще направя този блок, защото много бързо почнах да се развивам. Ето вече имам 4 легендарки и основно за 2 дена доста покупах. И да, съжалявам, че миналия епизод казах, че следващия епизод ще се бия с по-хубав сет. Но само това, още да съм бил фулка. Но всичко за времето си. Окей, този епизод няма да лагва колкото миналия. Убеден съм. Текшър пака е Shredder Faithful 3 из 2. Така. Няма да взема истина хелпки. LAPP. Омего френд 30 хак. Добре, сега ще видим този дали е хакер. Според мен май не е. Окей, някакви се бият. Ще скачваме. Този реген ще се взема. Добре, шпитка си взех. Не знам за кой, но си взех. Това беше брутално. То мата не е ли хак? Как се обърна? Дай го видим. Да, основно този епизод ще снимаме хакери. Ти долу е. Ще ме бият. Добре, това е хак. Иван, виждате откъде ме бие просто. Биваме от 5 блокчета. Лак. Те в орверки. Окей, взимаме някакъв сет. Друг меч. По-хубав. Този път ще вземем хилядки, защото сме с по-хубав меч. Този път пак ще скочим дупката, защото оня хакер може да е там. Още, защото не съм много сигурен дали е хакер. Окей. Тук бе файрките. 400 хилядки. Колко парям? 14 така. Не са много. Но колкото да си купа пошенки ми. Добре. Скачвам пак дупката. Къде ме опиха да съм долу. И между другото съм на 1.8, не съм на 1.8.2. До някъде на 1.8 FPS-ато да е стабилизирано. Също и направих FPS да е максимум 35. Защото като беше 40 изведнъж време дропваше. Добре, явно тия май не са тука. Айтеми. Мерси. Бе съм. Ох. Мадали това. Окей. Той иска май да взема една сет. Ето тук. Добре бе, къде е то? Шпана в мрежа.
сад. Това няма да остави се да излезне. Тази поезанка. Явно. Ще се мрави. Ето го. Добре. Ела тук. Няма да ме даде да се телепортирам. Окей. Нека да кажем да ви кажат хай. Кажете хай на YouTube. Мага. Никой няма да каже хай. Хай. Един човек. Така. Стабилно. Ето. Така. Също така направих 20 сабскрайба. Много ви благодаря. 20 човека са се абонирали. Много ви благодаря. Пак казвам. Не са много, но за мен са си стабилни. Все пак не снимат чак толкова време. Добре. Форвардите си ми лагва. Стабилно. Мале. Да се махам от тук. Мамо. Жоре, пази се. Така. Охо. Файрънг. Взимай. Кое си това? Ела тук е. Ела тук е пич. Ара бе. Още един хак. Вау! Добре. Ще ти... Добре, това е малко жалко. Не, пич, няма да те спомнявам. Няма кажа, че си да бест, защото не си. Не те хейтвам, просто ти казвам. Това просто... Вау! Добре, тук миналия епизод умрях. Хубаво е айтема. Тук се няма как да излезе. Някакви идват. Чете се почуе. Не, няма бошенки. Някакви два. Не. Окей. Този клип мисля да е малко по-дълъг, защото миналият беше 11 минути. Зависи, ако има какво да правим. Така, тук има някакъв... Скоро мисля да си взем някакъв ранг. Ендър. Или Ендър года. Скоро е това Коледа, така че... 100% че всички са се снабдят с поинтс. Така. Нямаме храна. Шанс. Един картоф. Така. Така. Нека чат хелпър да ви каже хай. Добре. Мисля, че този е хакер. Мисля. Лак. Добре. Махам с тия фойерверки. Не ми влияе хубаво. Кой си пускат скилчетата. Някакъв тук. Още един. Изяде голденка. Това е хакер. Мамо, видяхте само колко кръв ми взе.
7 сърца. Ще вземем този сет. Добре, сега се бим с по-хубав сет. Горе-долу. Към. Храна. Какво ще да взема? Бутуши. Окей, ето бутуши. Орпен, добре, мисля това да е последното скачане, защото няма какво да правя. Добре, ще енчантам нещо на клипа. Да видим дали имам късмет. Варка. Чакайте, хора. Окей. Ой, бейби. Като ми кефи, че скачва, ама не го виждам, гличат някакво. Чакал! Мамо! Не е го танто. Ама. Ще видим кой ще енчантам. What? Окей. Ще намаля звука. Окей, 20. 23. Добре, май ще енчантам най-идеалната на каска. Не, меч. Меч енчантам. Окей. Има тендърче са диаманти. Окей. Значи, енчантваме, спирам клипчето. Енчант. Тя горе скоро ще умре. Хубаво. Трябва да трикнем 2. Добре, хубав меч. Добре, мисля това да е заключително. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценяйте и чао!